Бургас е, може би, един от първите градове, който въвежда месечна карта, нали така, месечна, не за една година, една стойност 1 евро за всички ученици и студенти. Какво наложи обаче това предложение от ваша страна? Това първо да благодаря на общинските съветници, които единодушно подкрепиха това мое предложение. Това е част от демографската политика на община Бургас. Политика, за която са гласували жителите на община Бургас. Политика, която единодушно беше потвърдена и от решенията на Общинския съвет. До този момент, доста са до момента мерките, които ние изпълняваме. Това е част от тази тенденция. Идеята е да се насърчат младите хора, които за наша радост всяка година се увеличават като брой, като количество. Първо по отношение на децата, които учат в бургаските училища, децата в бургаските детски градини и най-вече радостно е за нас увеличение брой на студенти в бургаските висши учебни заведения, в това число и филиалите, които функционират в Бургас. Още по-радостно е, че имаме съществен ръст и на чуждестранните студенти в град Бургас, които учат в Бургас, с цел да ги насърчим всичките да посещават различни спортни, културни мероприятия, да няма ограничения по отношение на пътуванията, защото съгласете се, Бургас функционира един много добър, бих казал, в сравнение с останалите градове на страната, градският транспорт, който непрекъснато обновяваме. В момента сме в процедура за закупуване на нови автобуси, за изграждане на нови зарядни станции, за изграждане на нови спирки, спиркозаслони и така нататък, и най-вече и за пълно електронно управление на трафика, включително с умни светофари. Може би камерите в Бургас са минали вече над 4000 броя, които помагат, разбира се, не само на безопасността и на градския транспорт. Аз мисля, че децата ще се възползват от тази прекрасна преференция и само срещу 1 евро целогодишно. И по време на ваканциите, дебело, понеже имаше въпрос, искам да го подчертая, по време на ваканциите всяко дете, което учи в град Бургас, в учебно заведение на община Бургас, може да се възползва от тази опция и ги насърчавам, защото ние наистина имаме добра инфраструктура. Нека да посещават, освен бази свързани с образованието си, но и с спорта, с културни, даже и с социални събития, разбира се. До сега можете ли да кажете колко струваше една ученическата карта на месец? Те са на различни нива, от 8 лева, 14 лева, 20 лева в различните категории, но вече решихме да изцяло да еднаквим всичко. Няма степени, няма пакети, няма 40 пътувания, няма 90 пътувания. Могат да пътуват толкова пъти, колкото си пожелаят.